Народното събрание с искането за административни проблеми и за промените в климата, които влияят и на строителството, електропреносната мрежа и на зеления начин, по който живеем. Сега преместваме се към кулоарите на Народното събрание, където ни очаква депутатът от Българската социалистическа партия Георги Гьоков. Здравейте! Здравейте! Господин Гьоков, ще си говорим най-вече за бюджет с вас. Вчера беше прият окончателно бюджета на Държавното обществено осигуряване. Вие обаче не сте напълно доволни. От какво не сте доволни? Да, за бюджет ще говорим, защото бюджета може да звучи като клише, но е най-важният закон, който приема Народното събрание, защото от него зависи как ще живеят българите през следващите години, когато действа този бюджет. За съжаление, тази година бюджета заради финансовия хаос, служебни правителства, парламентарна криза и политическа криза го приемаме средата на годината. И да, вчера приехме бюджета на Държавното обществено осигуряване на Здравната каса. Днес върви в момента в Народното събрание държавният централния бюджет. Така че много неща могат да се кажат, но вие споменахте нещо, което сте напълно прав. Ние не сме доволни от този бюджет, дори и само за това, че не беше прието нито едно от нашите предложения. Господин Гьоков, вашите предложения са за повече пари, за повече разходи. Знаете, че се намираме в ситуация, в която се опитваме да гоним един 3% дефицит. Кои са, може ли да съберете вашите най-важни предложения, които не бяха приети, за да ги коментираме сега? Всички до едно нашите предложения са важни, примислени са, устойностени са, не са популистки. Казали сме откъде ще дойдат парите за тях, за тяхното финансиране. Те струват не кой знае колко много. Милиард колко струват? Около 1 800 000, като ние сме казали откъде ще дойдат. 1 800 000 или 1 800 000 000, две различни неща. Извинявайте, 1 800 000 000. Хайде да ги броим 2 милиарда. Значи 1,5% повече дефицит. Не е вярно. Значи ние сме казали, че парите ще дойдат от повишена събираемост на данък добавена стойност около 100 милиона. 700 милиона намаляваме капиталовите разходи, които първоначално бяха 10 милиона. Правителството ги предвиди за 8,2 милиона. Ние ги предвиждаме милиарда, ние ги предвиждаме за 7,5 милиарда и те няма да бъдат изпълнени, повярвайте ми. Така че оттам 700 милиона и милиард и малко от като дефицит, което увеличава на дефицита, което представлява 0,54% от брутния вътрешен продукт. Кажете ми, как очаквате икономически растеж, ако продължаваме да намаляваме капиталовите разходи, особено имайки предвид, че нашите най-големи експортни партньори вече са в рецесия. Твърде възможно е Асен Василев да не успее да събере и тези приходи, които записал в момента сам. Вижте, аз съм далеч от мисълта, че намаляването на капиталовите разходи е нещо добро, но по-лошо от намаляване на капиталовите разходи в бюджета е неизпълнение на капиталовите разходи в бюджета, което се случва постоянно с бюджетите. Ако искате да направим едно сравнение, за предходната година 5 милиарда са били предвидени за капиталови разходи, които не са усвоени. Тази година от средата на годината нататък предвиждаме 10 милиарда. Ако тези капиталови разходи не се изпълнят, те могат ли да се използват за финансиране на дефицит? Всичко зависи от финансовия министър и от волята на Народното събрание. Аз смятам, че на края на годината, когато се уравняват сметките, тези неосвоените пари могат да бъдат насочени там, където е необходимо, където са необходими средства. Няма такива правила железни, всичко заковано, което няма как да се променя. Но защо това да го правим в края на годината, като сега предвиждаме едни огромни разходи, само да се представим пред българите, пред света, че видите ли, ние ще стимулираме икономически растеж с големи капиталови разходи, а накрая не ги усвояваме. Не е ли по-честно сега да си направим сметка какви биха могли да бъдат капиталовите разходи, да ги определим реално и с другите пари да правим други политики? Министерството на финансите, разбира се, че уразмерило би трябвало да има план, сметка за тия капиталови разходи, ама да не продължаваме към тая тема. Искам да си поговорим малко за пенсии, господин Гьоков, и за социални обезщетения, след като беше прият вече бюджета на общественото осигуряване. Вие сте едни от хората, които продължават да твърдят, че минималната пенсия заедно с нея средна и така нататък трябва да вървят нагоре. Твърдите, че трябва да върви нагоре максималния осигурителен доход.
Само че в системата на НОИ имаме един огромен дефицит в момента. Продължаваме да има над 11 милиарда лева. Смятате ли, че българската пенсионна система може да, въобще социално пенсионна система може да оцелее, ако продължаваме постоянно да вдигаме нивата на пенсиите, нивата на социалните обезщетения, при положение, че по-високи доходи в системата няма? Вижте, аз краткият отговор на вашия въпрос е, можем да решим проблемите на пенсионната система, като ние даваме пенсии, например, и се трупат там. Не говорим за това. Това е елементаризиране на въпроса ми, моля ви се. Другото също е елементаризиране на въпроса, защото... Фалит на пенсионната система не е елементарен проблем. Не е елементарен проблем, но така поставям въпроса, пенсионната система няма как да фалира. По никой начин. Ако говорим за някакъв фалит, тя сега в момента се дофинансира на 50% почти от държавния бюджет с данъци. Само че за това си има причини. Например, аз твърдя, че нашата... Причините са, че постоянно вдигаме пенсии. Не е това причината. Например, причината е, че са много ниски осигуровките. Ние се радваме на скандинавските държави, на западноевропейските държави, които са с високи пенсии, но не казваме какъв е размера на осигурителните вноски. Там не казваме какъв е размера на заплатите. Тук има много ниски заплати на хората. Трябва ли да се остави някакъв по-висок разполагаем доход? Вижте, когато говорим за заплати, аз съм напълно съгласен с вас, но аз когато говоря за осигуровки, говоря за процент от заплатите, без значение те дали са ниски или високи заплати. Въпросът е, оставянето на по-висок разполагаем доход, дали няма да повиши икономическия ръст? От там вече да почнем да си говорим този разговор. България има проблем с икономическия ръст. Ние ако поставяме в центъра на финансовите, в центъра на внимание стабилността на финансовите системи за сметка на хората, например на работещите, тогава сме на много, много грешна посока. Значи, увеличаването на осигуровката за сметка на кого ще бъде? В крайна сметка, рекапитулация окончателно. Увеличаването на осигуровките може да бъде за сметка на по-високо доходните групи. В момента с ниски, например, с максималния осигурителен доход и с ниските минимални осигурителни прагове се толерират високо доходните групи в българското общество. Това не е тайна за никого. И когато управляват десни партии, винаги го правят това. Аз винаги ще се противопоставям на това, когато някой говори, че високите пенсии са някакъв проблем и увеличаването на пенсиите. Господин Гилков, проблем не са високите пенсии. Проблем е популистското движение на политиците към вдигане на пенсиите, без да има реален разчет зад смисъла на начина, по който се финансират пенсиите и смисъла за цялата пенсионна система. Сами по себе си високите пенсии не са проблеми, те са цел на всички нас. Ми не мисля, че са цел на всички в Народното събрание, всички парламентарни групи, защото ако бяха цел, щеше да се да има едно съгласие и да се тръгне към преглед на цялата пенсионна система, която аз отново твърдя, че е модерна и съвременна, само че се управлява политически, с политически решения, които не водят до добри резултати и водят точно до това, което вие казвате. Например, популизъм е наличието на минимална пенсия. Значи всеки трябва да получава пенсия според това какъв е неговия осигурителен принос, а който има ниска пенсия и тя не му позволява да живее нормално, трябва да се обърне към системата за социалното подпомагане и оттам да получи подкрепа от държавата. Добре, окей, благодаря ви много. Това беше да Георги Гьоков, част от групата на БСП. Говорихме си за бюджета, за пенсиите и за бъдещето на пенсионната система. Сега новини и после реклами.